здравейте хора! Днес играем Just Cause 2, както виждате. Така. New game. Yes. Normal. И ние сме да Positive Gamer, забравих да го кажа в началото. Улисах се да ви кажа, че играем Just Cause 2. Аз съм Sample и като това е Just Cause 2. За тези, които не знаят, това е Just Cause 2. То се го пише. Ето го пред очите ви. Republic of Panama, Southeast Asia. Така. И чакайте малко. Много чакайте малко. Така, колко е 3 часа, чакайте да пия вода. Лъга. Пих си вода. И как беше он да бил президент. Така? Да, много Рико. Какво да те правя, като не знаеш? Той аз не знам колко ще по-столно. Може и да знам, ама... Сигурно е 10 000 или към... Да, там някъде трябва да е, ма... Сега... Ако искате да гледате повече от всички, защото тук в този канал са DenidProFX, DenidProVG, този Bot Gaming, Sample Gaming, аз и може би и Valk96, както и го нарекаха в епизод 5 или 6 беше на Far Cry 3. Пуйкин играе, който е Пуйкин. И аз като се чуди, който е Пуйкин, разбрах, че Bot Gaming му викал Пуйкин на Valk96 и са го кръстили Пуйкин играе. И така. Marshall is dead. Това там е Marshall. Така. Маршал е умрял и понеже той има парашут, трябва да му вземем парашута и като му вземем парашута да вземем едни мемори карти от него, защото някакви си мемори карти паднали. Ето, хващаме и му взимаме парашута. Който, пак казвам, който иска да разбере повече за нас, да отиде на канала. Ако иска да разбере повече за всички нас, да отиде на Sample Gaming BG да иде на Sample Gaming BG да го напише това да го напише в YouTube и ще му излезне каналът, и ще му излезне моя канал, на който аз сега снимам. Само че не да Positive Gamer, съм и Sample, където се снимам на CSGO, на Rocket League и на Just Cause, както виждате. За повече от Bot 3, който вече снима на Far Cry и снимаше на интернет в нашия канал, напишете Bot Gaming BG и ще ви излезат някакви Bot Gaming, вие си начнете Bot Gaming, за да потвърдите, че знаете такъв човек, че има такъв човек. И после просто, ако искате да разберете за DenidProFX, който снима на CSGO в този канал и който снима и на Shower Fight, да напишат DenidProFX и то като напишат DenidPro, веднага ще му излезне FX
защото той си е известен. Такъв 222 абоната. Какво направих? Извинете. Да, ще да запаметявам. Така. Yes. Айде бе. И... Окей. Стял. Та само говоря за тия мемори карти. Това са само 2 мемори карти, ама какво? Към не с тях? Не. Но... Мислите ли, че това горе ще му види? Той е някакъв гвардиан, някакъв където пази. Сега гледайте, натискате F и го дърпате отгоре и той пада и умира от високо. Гледайте. Фолки с една. Ще вземе едната мемори карта, както жената разпореди. Fuck my life. Така. Трябва да затворим този парашут. Сори за объркването в компа, но просто без искал съм цъкнал някой копче, близкал се бъгна и нещо се мел, за което сори. Ако искате да разберете за този, който снима епизод 5 на Far Cry 3, напишете валката 96 и ще ви излезне. Ще полетя надолу. Falkills 2. Падай! Аз няма да падам, защото се изпарашут. Защото съм... Weapon Stash! Weapon Stash! Weapon Stash! Weapon Stash! Пищак! Той, защото пищака е нещо. Гладове... Аз с контрол клакам. Да се опитам да ме направя. Хедшот! Хедшот 1. Так. Хедшот 2. Хедшот 2. Perfect Kill Combo 5. Абе, хедшот. Хедшот 3. И ти умри. Ербер. Смер има хедшотове 3, а ти умри. Абе. Идвай тук при бати, бе. И ти, бе. И ти. А така. Това малко да го потърнем да гръмне. И нещо подобно. Ей така. Да. Разбира се, че гръмна. Така. Трябва само да пия вода. Retrieve memory card hashtag 2. Ти сколко... Кой? Ой, хеликоптер. Умри! Абе, умри ти казах, бе! Умри, бе! Казах ти, умри! Саботеж! Така? Така сега... Аре, бе! Майко! Добре, аре, бе! Какво подявалите се случва в Windows-а? За което отново се извинявам. Абе, колко мемори карти имате вие, бе? Какъв е този телефон с 3 мемори карти? Може и да са повече, защото... Вай. За какво става въпрос, бе, бате?
Не чакам спре. Так. И ги падам право на главата. Ами, хедшот. И ти. Иде! Абе, ти ли бе? Може ли съм един куршум, за да те убия? О, не. Ей, къв си ти? Така. 7 хедшота. Взема пари. Да си купа нещо. Една вафличка. Смисъл? Така, сега отиваме там. Аз съм Рико. Soldier. Open parachute. Така. Soldier. Преди би някъде мога ли? Сече се. Така, сега там може би не. Така. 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 Абе ти какво чу бе? Нищо не се чу бе. Абе мене ли? Yes, какво? Save game. Save game. Ребе. И добре хора. Ще бъде всичко това, да ви хареса клипа. Ако така хареса го, оставете по един коментар. Ако ви хареса клипа, оставете по един коментар. Харесайте клипа и се абонирайте за нашия канал. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия епизод. Чао!